Какво става, хора? Павел Коев. Днес? Салута. Факт. Всеки си има приятели. Приятели, които се познават току-що. И най-добри приятели, които си познавал почти цяла живота и толкова си допаднали, че така се струва поне. Днес реших да говоря точно за това. Разликата между нови приятели и между най-добри приятели. Най-добри приятели. И цак ще ми дадеш телефона, бе? Песа! Абе! Бъпай, са! Тапанар! Нови приятели! И цак ще ми дадеш телефона, бе? Сега, бе, веднага! Ако може... Заповядай! Благодаря! Повярвайте, има разлика наистина във всичко. Храна! Има си момент, с който споделят с най-добре си приятел, но в повече случаи е това. Нови приятели! Бане, мога да изявам това. Пусти малко на нетко, де. Ей, верно. Най-добри приятели! Бане, мога да изявам това. Пусти малко на нетко, де. Бебе, бе. Сега разчитам на своя най-добър приятел, за да говори с него, да му сподели нещо, но разговорите, принципно при мъжете, протичат по следния начин. Нови приятели! Поставя цък. Добре съм ти. Айде, тук изижавам се. Днеска си видим. Айде, чуваме се, аре. Айде. Най-добри приятели! Ао. Поставя на кажи ви на Ага. На майка ти, а? Коя майка бе? Малко. Съм спомнал, Павел. Айде, чао. Айде. Пранкове! Нови приятели! Да снимаме нещо за канала, някакъв пранк. Какъв? Ми да я знам, на Влади да го направим. Аре? Е, мога да пуснем от терасата балон. С вода. Сега студено ще е много яко. Ими той сега ще дойде. Мяй? Звъни му той. Ма сега ще го направим. Ме чай, трябва да взема балон. Ай, с вода го пълни, да го пускам. Ай. Най-добри приятели! Да направя някакъв пранк за канала. Ай, какъв? Ай. Нетко ще идва сега. Нетко? Мога пуснем балон с нещо. С камъни. Бугалата. Ама сложим и такива игли поне вътре. Може. И кетчуп, да си мисля, че кърви. Може да се изпикаем вътре. Да. Ай, ай, ай. Чай за балон. Ай, аз стоим за... Стоим за пикня. Срещи! Най-добри приятели! Е, аз ти взех. Чакай. У, града. Ао. Какво става? Вкъщи сме. А, ти си тук. Ама... Ама имаме работа, брат. А, отворено е долу. Еми... В асансьора си. Добре, качвай се, качвай се. Да бе, тук сме, тук сме. Аз трябва хода. Къде ще ходиш? Аз трябва хода. Ба, аз повече трябва хода. Добре, предния път аз оставя с нетко. Добре, ще му стави ключа и ще си седи сам. Идвал да ни види. Какво ще ни гледа? Не го знам, човек, аз тръгвам. Ма аз трябва веднага след 5 минути даже. Аз трябва след 3 минути. Не знам, отваря, но сега ще звънне, ти му отваря. Няма да отварям аз. Ма аз ще му отворя, но кой ще остане с него? Ти ще останеш. Що? Ми, за какво са? Няма само аз да оставам с него, не? Колко процента да те нямаш? 8. Аз им 4. Айде да видим кой ще... Айде, който първи стигне... Колко? Ми 15. Айде. Който първи стигне 15, другия остава с да, да. Ай. Чакай. Ай, ти звъни. Чакай. Едно. Ай. Две. Три. Колко си? 10.
Ти? Е, ти от ли си, бе? Чао! Какво стане ти? Аз тръгвам и така вътре. Не. Е, чао, трябва да им дава това, не мога. Дай! Благодаря, че гледахте това видео. Ако ви харесва, дайте един голям палец нагоре. Също така, загледайте планета ви, наснете тук, заедно се годините, наснете тук и за да си купите мърча, най-стенечки, не знам че по, всичко друго, тук. Ха! Пацо аут.